Ще да беше съпляка официално, може ли ти? Ало, аз съм небрежно хубаво, бре. Аз съм небрежно хубаво. Ти като пророжда пет ги чувства. Пак ще се пътисне с аз. С ръчите. Молей! Добър вечер, уважаеми зрители. За пореден път, разбира се. Сигурно тази вечер се ми писа да дадете, но аз днес ще говоря около поне това предаване. Една-две минути ще дам после думата на моите колеги, които са така професионалисти в това нещо, което ще направя в момента. Кое ще бъде то? Жребия за Лига България и за Шампионската лига. Това е жребия, за който аз съм сигурен, на много хора в цяла България го чакат с интерес да видят своите противници, хората, срещу които ще се изправят. И това е една цел. Шампионската лига, както знаете, дава право на участие на Европейско първенство и също така вече и на световно, докато ние много се гордеем, че мини футбол има и вече и световно признание. Зад кадър е така световен известен господин Чанев. Това е така дясната ръка на господин Стойно Чачев, който много дейно помага за развитието на мини футбола в България. Сега доставим в ръцете нашият голям приятел Ицо, който, както всички знаете от Пловдив, човека, който се грижи за сайта и за много други неща. Така че аз съм малко по-така... малко по-тъп, без да го казвам. Но той е много така човека, мозъка, който ще ви запознае с тези неща. Здравейте! Тази вечер, както виждате, сме се събрали. Първо искам да ви представя, да започнем от начало, двата трофея, които тази година ще получат победителите в Лига България и Шампионска лига съответно. Това са купите за победителите. Надявам се, достатъчно са атрактивни, така че ще може всичките отбори, които участват, с най-голямо желание от доста градове в България. Над 40 града се включиха тази година в надпреварите ни. Дойде момент за втори кръг. Както знаете, през изминалите 3 седмици се изигра първи кръг в Лига България, в Шампионска лига. 82 отбора стартираха в Лига България, а 48 в Шампионска лига. Разбира се, първият кръг. Нали, нормално, доста отбори, кои сериозни, кои не сериозни, някъде си играха мачове, някъде отборите пропуснаха да направят срещите си, но това само за тях е минус. Абсолютно, за тях е минус това. Сега стигнахме до етапа, в който 64 отбора Лига България тръпнат в очакване. Тук са разделени на 32 поставени, в тази урна 32 непоставени в другата урна. Жребът ще бъде напълно недирижиран, като слагам една звездичка, понеже принципът на мини футбол е да се играе футбол, нали, между градовете, поне на Лига България и Шампионска лига. Така че в този кръг все още отбори от един и същи град няма да могат да се срещнат. Тъй поради тази причина ще се наложи леко да дирижираме жребе в тази посока, което означава, че отбори от София не могат да се срещнат с софийски отбори, както и с отборите на Ихтиман, Своги, Перник, Илин, Пилин и Пазаджи, защото те участват в английска неделна лига и другите лиги в шампионата в София. Също важи и за градовете като Пловдив, Стара Загора, нали, Благоевград, и където има повече един представител все още оцелял, няма да могат да се срещнат в този етап един срещу друг. Също важи и за Бургас и Несебър, където отборът Несебър участва в шампионата на Бургас. Нали? За това са тези уточнения, които искам да направя сега предварително. Как ще протече жребия? Тегли си един отбор поставен, тегли си един непоставен, образуват двойка и се срещат помежду си. Ако, примерно, един от двата съперника от един и същи град, автоматично вторият отбор отива в следващия матч. Нали? Се тегли нов съперник, докато се появи съперник, който да отговаря на изискванията. Ти ми кажеш какво да правим аз, докато заград, ти ми кажеш това. Точно така. Въпросът е, че ако се падна два отбора от един град, вторият отбор, който не поставя, отива в следващия матч. Това го обяснявам и за своите колеги. Които аз според мен, преди да започнем с време, трябва да се представят, нали? Все пак имаме тази вратна стенка, нашия колега от Стивен. Стенка Габриела, която специално дойде от София, за да участва в този жреби. Това е Михаил Колев, който е представител в Сливен. Тази година, доколкото Сините камъни.
Дойде лично, за да вземе купата, защото отборът е доста силен там и ще си вземе купата. А това също правилно, че това е купата и си слага. И това. И после мача да даде си играта само проформа. Ами, за съжаление, това е нещо, което се получава. Но да сме обявим предварително да знаят отборът. Ясно, ясно. Развива се това в кръга на етапа, да видим към сериозната част. 32 двойки ще образуват във втори кръг в Лига България. Мачовете ще се играят на 25 и 26 април, като програмата ще бъде обявена може би утре по някакво време с часове и игрища, където ще се играе. С господин Божидаров после ще има тежка работа да определим домакинствата. Както знаете, мачовете се играят на принципа на директна елиминация в една среща, но неутрален терен. Тоест, гостуват в определени центрове, които са лицензирани да могат да приемат тези домакинства. Жребият, т.е. победителите 32 отбора ще се класират за трети кръг. Това е логично. Жребият е на 29 април. Отново вие ще бъдете домакин, господин Малинов. Не, това са пишем камъри. Точно така. Ще изтегнем тогава 16 двойки, които ще се класират за трети кръг, където на 16 и 17 май, отново по същия принцип, ще се изиграе трети кръг. Давам толкова днес напред, защото в четвърти кръг ще играят 16-те победители от трети кръг, плюс 16 отбора, които ще отпаднат от втори кръг в Лига България. Жребият, който ще изтегнем веднага след Лига България, за шампионската лига, ще стегнем там двойки. 16-те отбора, които отпаднат с 16-те победители от трети кръг, на 30 и 31 май ще изиграят четвърти кръг. 6 кръга ще са необходими, за да стигне до финална четворка, която ще се играе през септември. Значи, следващия жреби, който ще бъде на 29 април, ще бъде обявен и кой ще бъде центъра домакин за Лига България тази година. Така. Мисля, че стига толкова свърк. Да, да започваме. Ти като най-голям ветеран в мини футбол, предавам да изтеглиш първата двойка един поставен отбор, след което един е поставен. Най-голям ветеран на чаша са най-бъзнестта, но просто кой става като да, благодаря. Защото съм много ми звучи, че съм. Ето си му младеж, тук се знаха. Така, сега стегнеме отбора, ето. ФК Бъзън от град Русе, е първият отбор. Да. Това е поставен. Това е поставен. Значи ФК Бъзън не може да играе с ФК Русе. Така че ако се изтегли ФК Русе, ще ги махнем. Не, Амфетико. Амфетико от София. Първа двойка. ФК Бъзън, Амфетико. Да помолим Габриел да изтегли втората двойка. Identifier. Identifier от Панагюрище. Втора двойка. ФК Ихтиман, това е участък от Чемпионска лига, отпадна от първи кръг, играе срещу Identifier от Панагюрище. Миша, ти си. Ел Галактикус, Стара Загора. Ел Галактикус, Стара Загора. Третата среща. Стигнем съперник. Индепендиенте. Смолен. Така, трета двойка. Ел Галактикус, Стара Загора, Индепендиенте от Смолен. И се, ще може така, по мое желание, така, Чачо Джуниор, евентуално, той не стегли сега, той не ли се пак е тук. Заповедай да стегли следващата двойка. Трете, Моля има. Пробвам да се. Чаеш, извинявам се малко място. Четвъртата двойка, изтегли ще поставя. Не да ги прохлагам, благодаря. Сега ще научите и кой ще бъде четвърти отбор. Това е ИФАО от София. Значи ако си изтегли софийски съперник, автоматично минава по-нататък. И ще се наложи, да. Сега ще видим кой ще е поставеният отбор. Отново обаче имаме... Интерхаус София ги остава би за пета двойка, евентуално. Така че е тегля пак. Не, остави го тук, нали за пета двойка, теглиш съперник на ИФАО. Да, от тук отново. Точно така. Точно така. Задим сега какво ще се тегля. Ето ви изтегли си любимия град, моят собствен град, Виргруп Шумен. Виргруп Шумен срещу ИФАО София, четвърта двойка. Да, благодаря ви. Вие пришвате някои, че сигурно чугулите едно време сте били така. Има нещо сега. Сега, изтеглям веднага един съперник на Интерхаус България, трябва да е отбор от поставените. И това ще бъде отборът на ФК Ботев Гълбово от Стара Загора. Това е в пета двойка домакинът. Ботев Гълбово срещу Интерхаус България. Третия подбор, коефициент. Заповядай, следващата двойка. Давай ти тегли. Аз се тегля току-що. Шеста двойка тегли. Шеста двойка. Лазур Бургас. МФК Лазур Бургас. Вашите приятели от Лазур ще играят срещу
това ще видим. Терен без Сандански. Терен без Сандански. Добре. Заповядай. Бригада. От София. Бригада София. Съседна двойка. Комус. Комус, Комус Лон. Отново участвах в Чемпионска лига, който загуби първи кръг. Седма. Освен Стефан Хинков, така ако ни наблюдаваш, ще го помоля да го помоля да дойде да изтегли той. Нюанс, да, плюс, плюсите. Казанлък. Така си, осма двойка това, изтегли се първи кръг. Мишев, изтегли тогава, пиши. Да може да не бавим отборите. Фека, Ястребите, Габрово. Фека, Ястребите, Габрово, осма двойка. Много бори, много... Заповядай. Смятате, но така, уважаеми зрители. Трябва да... Ако да е така напрежението ви, тази ни нарочно ви забавяме така малко. За да може да сте малко по-напрегнати. Абсолютно. SPS Благоевград. SPS Благоевград. Това е девета двойка. Девета двойка. SPS Благоевград. Ще играе срещу. Благоевград е... Това е хубав град. Това е хубав град. Смешно става. Нашата врата какъв за брата. Еми това е пожар. Срещу Феник Ловеч. Феник Ловеч. Девета двойка. Изтегвай аз. Една. Малко да разбъркаме. Това е 10-та двойка. Фека Нюн, Стара Загора. А ти обаче ми струва, че са някои от тях топли, не знам, топли или стиги, така че това е. Също, Васетра Габово, едно регионално дерби там, с Кумшинско, малко. Да, да. Един Балкан ги дели. Да не сте ги слагали в печката, на някои ми парат някои в устата. Така е, така е. Не мога да разбера. Заповядай. Китони Полив, 11-та двойка. Срещу... Каталунците от Ловеч. Каталунците от Ловеч. Мишо, ти си. Шест отбора от София. Хъшове Полив. Хъшове Полив, 12-та двойка. Изида Добрич. Изида Добрич, това е 12-та двойка. Хъшове Плодив, Изида Добрич. Мечка ти си. Ай, просто тук. На къде ми са на некои... Елсити Елин Пелин. Елсити Елин Пелин. Ще бъдали от Елсити. Сега ще видим срещу кой ще се... Не мога да играят срещу никой от софистите отбори. Да, ще видим. Тук са Елин Пелин, на всяка цел Бизути, на всяка в Елин Пелин. Сега ще видим какво става. А добре, те не могат да играят с софистките, а с другото Лимпелин може да играят. Не могат да си Лимпелин. Е, добре, сега. Значи, е, остава се Лимпелин. Е, остава се Лимпелин, отива в 14-та двойка. По-добре вече. Изчакай ги. Регионално дерби. Нека да запазим това дерби за малко по-натам, защото. Е, остава се Лимпелин, 14-та двойка, отново изтекли, не поставят за 13-та двойка срещу Елсити Лимпелин. Да, Елсити продължава да играе срещу. Вилови Сливница. Вилови Спорт Сливница играе срещу Ел Сити от Олимпилин. Да. Това е. Така, сега така и така си пуснал на Ел Старс, сега да стеглиш съперника от 14-та двойка. Веднага истина на Ел Старс. Продължаваме с Стени Махо с Седом град. Стени Махо срещу Ел Сити. Ел Старс. Ел Старс. Девек Стени Махо срещу Бат Санко. Това е поле. Това е дербито. Бата Цанко, Тео Старс. Заповедай. Играе с Стени Махо. Гърнярите Самоков. Гърнярите Самоков. Това е 15-та двойка. Толкова ли сте гърни? Срещу Слонзи. Слонзи Монтана.
Така. Трябва да почнем да смятаме софийските отбори, че започнаха да намаляват съперници. Трябва втори път ще ги. Не, ще ги нагласим втори. Титаните Хасково. Титаните Хасково, това е 16-та двойка. Това че ги да си крепи, какво ще направи? Отбор от Ботевград. Мургаш, Врачеш. Мургаш, Врачеш, също титаните. Просто ли да няма? Заповеда ли сте ви сега един съперник? Кулата Казалък. Кулата Казалък. Това е 17-та двойка. 17-та двойка. И ние сме много бързи, ние сме много скаративни. Има още 15. Да, просто ще има много. И Медиа Юнайтед София. Които доказаха, че журналистите могат да играят футбол, защото всеки ви казва. Искам да видя как играят. Искам да ви кажа, че много добре играят. Не сте ли я сега една двойка? Фулмари Антилопите. Да изтеглим съперникът Тим и може да е Софийски или Пилин и там изброените. Да. Кодна пица София отива за следваща двойка. Значи Фулмари Антилопите са 17-та двойка. Ще трябва да изтегля Кодна пица от Ивър. 18-те ли са? Познат ми е като отбор Конов пица, но не мога да сет откъде, нали? Много вкусна пица, но... Не, да, ще го помисля. Срещу Мануш Войвода Петрич. Помарян Тиропите срещу Мануш Войвода. Мануш Войвода Петрич. Окей. Не мога да ви открия това, но ще искам. Аз си. Така, Помарян Тиропите бяха тук. Така, и сега 19-та двойка, Конно пица сме изтеглили. Поставен. Трябва ли поставен отбор на 19-та двойка? И това е отборът на ФК Запрянови от Асеновград срещу Конно пица. Закрайте ли? Уефалон Хасково срещу Блясък от Сливен. Интересно ли какво начало е Уефалон? Някакви връзки с Уефалон? Нещо. На там отиват нещата, да ти кажа Уефалона. До там се стигна. Да. После те плови. После те плови 21-та среща. По съдийските назначения. Валяците, София. Валяците, София от ЦП Пловдив. Господин Марин, вие сте. Аз съм много... Случайно го пропускам, ако... Сега ще го стегнем на някой ден, да дойде стегнем. Победа Бургас. Победа Бургас. Трябва, това ми ще чакаме. ФК Лъц на седа. Не, този ще останат със следващата двойка. Да, не може това. Изчакваш, още нов съперник трябваш. Кога не може, не ще преместити си. Гледай ще пошага да дърнем горе-долу към 18-19. Кое може, кое не може. Това беше малко сложно. Победа Самоков. Значи ФК Победа Бургас ще победа Самоков. А, така, аз сега да видим накрая кой ще победи. Да видим кой ще победа. Победа и накрая да видим за какво става това. И децата на Победа от София. Така, значи ФК Лъц в 23-та трябва да стига сега един поставен. А, за Лъц, добре. Един поставен? Да. Добре. Само да не е оптимизъм по Лъц. Винарски с Баромеля Панагюрище. Ох, леле, майко, е тук това се е Винарски с Баромеля. 23-та, Винарски с Баромеля срещу... Панагюрище. Срещу... ФК Лъц. Да. Така. Продължаваме на тачка. Те стегля и аз сега, може би, един поставен.
още малко останаха. 24-та двойка тегли. Зона Цел от Благоевград. Добър ти е, но ти е паба Благоевград. Също Исток 2014-та Ботевград. Тачок Джуниор, ще може ли нас така да... Да благоволите вашето слово. Ще да... се появя отново, въпреки че аз имам доста отговорна работа за кадър, която никой не забелязва, но въпреки това ще стигля. Има шуменска горе още, така че предполагам, че шуменска горе ще стигля. Не, изтеглих водача по коефициент в ранглистата при теглянето на жребия, сините София. И много да имам късмет сега да не се падне с това с Софийския отбор, защото ми писа на тегля. Това съм е много. АПФК Пловдив. АПФК Пловдив срещу силите. Това е номер 25. Двата отбора с най-висок коефициент при поставените и при непоставените. Ами... Това се очертава като дерби. Не е случайно да дойде да тегля аз след това. Знай ми, че ти ще стегаш тъй голямо дерби. Това искам да кажа. Да. Заповядай. Това нещо ми прилича така на Чачов, разбираш ли? Дълга ръка. Със самочувствие работи. Това ми харесва. 2003. Пилин 2003, 26-та бойка. Така, само да изчакайте сега, нали, да проговорим, защото отборите намаляха. От София колко останаха да проговорим? Един от София, два от София. Така, а от другата страна няма, има един от... Всички от София са изтеглени. Така че да, значи сега трябва да разминем. Бургаските отбори се разминат и Русе... Само двата отбора от Русе трябва да разминат. И да не скрием, това ще ги разминат. Не, ще ги спокойно. Просто само една секунда да проверим, за да не се разминат. Това не може. А Сарел Панагюзич се изтеглиха, така Дивакън Попея останаха само от Софийските отбори и Яти Консулов, Пазарджик, но те няма също кой да бъдат. Значи само трябва да ги следим за русенските отбори ФК Русе и Тем Технологи Русе. Продължаваме да тегнем, Мишо, ти си. Всички други отбори ги разминахме по градове, така че нямам проблем. Евроснап, Благоевград. Това е двойка 26 ли? Не, 7. Благоевград беше? Благоевград. 27 ли? Да. Двойка 27, Евроснап, Благоевград. Vivacom 4Play, София. Също Vivacom 4Play, заповедай. Да, благодаря. Аз тук си малко задачки и погледам, защото спорта. Така е, трябва да остане архив, да не сме объркали после. Да. Аз мога да. Точно така. Така е. Съдявай. Екскурсо Карло. Карло, 28-та двойка. Още 4 двойки трябва да определим. Не. По два ги тегли ще... Те са добри, чак по два. Аз съм Арел Медет, пана Кюрище. Аз съм Арел Медет, също Екскурсо Карло. Това е едно под балканско дерби. Да. Там, едно печно дерби ще стане, там трябва да пойма. Мисля, че спокойно можеш да ти изтегли си го. Да сходя си го чирина. Да. Аз така виждам. С асистент съдят господин Чанев. Точно така. Той ще даде заедни интервю. Чакам го смешно. Вчера не ти смешно лице беше. 29-та двойка търси. Шипка от 7 град. Шипка 7 град. Са 29-ти. Срещу Белатрикс от Смолен. Белатрикс от Смолен. Белатрикс срещу Шипка. Така, усещате как ще бъде дирижиран жир на смолянските отбори, така се очертава, ако не бъдете стегнали сега, т.е. на русенските, извинявам се. Елма такси Пловдив. Елма такси Пловдив, 300 двойка. Атик Масур. Пазвечка. Така. И сега тук, поради факта, че останаха два русински отбора в две тюрни, нещата ще бъдат последния начин. Оптимист Бургас ще играе срещу ФК Русе, 31. Също си стигли един отбор, за да видим кой ще бъде... Да, все пак да не е съвсем на Гурсен. Да. Да не е на Гурсен, но Гурсен, те бъдат все пак живеем. Така. Джибулани Разлог. 31-а двойка, Джибулани Разлог. Това са непоставени. Сега ми стигли поставени. Който трябва да е задължително на русинския отбор. Имате сърчи, ще ви са вече накрая. Те е много чета. Това е велико, тук аз само тук, какво остане да знам. Оптимист Бургас, това е 32-а двойка. 32-а двойка отиват срещу Русе.
Сега стига другия отбор да видим, че това трябва да е Team Technology Русе, който ще играе срещу Джибулани Разлог. Добре. Покажи Team Technology. Technology. Това е 31-а двойка. Team Technology Русе, Джибулани Разлог. И 32-а двойка, поставен отбор Оптимист Бургас срещу ФК Русе. ФК Русе. Няма скрито покрито, всичко е точно преброено на 3 пъти преди ефир. Доста дълъг списък, ще се изморя да го прочета, затова го вижте утре на сайта, качено след няколко минути колегата господин Чанев, зад кадър, вече започва да пише статията, да виждаме го от тук, така че това е 25-26 април, ще видите програмата утре. Качаем на сайта blama-bg.eu, едва ли някой не го знае, да го повторим. Един матч на неутрален терен, приятелството се изпълнява по 3 доспи, победителят се класира за следващия етап. Загубилия пие в кръчмата, в който град има и си заминава. Пак емоция. Господин, може ли да попълните урните? Преминаваме ние в следващия жреби, този на Шампионска лига. 48 отбора започнаха. 16 отпаднаха и се включиха в Лига България, даже част от тях вече бяха изтеглени. Останалите 16, които прескочиха първи кръг като поставени с по-висок коефициент. Тук е момента да кажа, отборите, които вие видяхте току-що, бяха обявени в сайта по коефициенти, нали? И те играят един срещу друг. Победителят продължава с по-високи от двата коефициента. Така че в следващия кът, ако първо сега си непоставен играй с поставен, който на сина, може да се окажеш, че ставаш поставен. Нали, взимаш неговия коефициент. И така до финалната четвърка ще четвъртият отбор с най-висок коефициент, защото ще взимат винаги най-високия коефициент. И да ни го разбра, важното е, че когато победиш по-силен отбор, взимаш неговия коефициент и продължаваш напред. Абсолютно продължаваме. Взимат и продължават. 16 отбора поставени в тази урна, разбъркваме ги. 16 отбора не поставени в тази урна, започваме Шампионска лига. Отново казваме, София не може да играе с Ихтиман, Своге, Перник, Илин, Пилин, Пазарджик, както и Бургас и Несебър. Като тук отборите на Бургас и Несебър са в финала, така че единствено разминаваме софийските отбори с Илин, Пилин, София Запад. Има два отбора, които все още не са играли, това са Авангард, Сандански, сборна на Благоевград. Хюрит Пакът от София също отборът от Разлог, така че те ще бъдат изтеглени или, т.е. трябва да изчака да види кой ще се класира. Процедурата е следната. Мачовете се играят на 18 и 19 април първа среща, на 9 и 10 май среща реванш. Да. Играе се до победа в общия резултат. Демек до победа няма победа, докато не клепи, например, тази. Двата двобоя, който кара повече гол, т.е. класира. Няма правило на чущ терен, гол на чущ терен, при равенство, общо равенство на двата двобоя се изпълняват от 3 доспи, победителят се изпълнява на рулетката на доспите, се определя. 16 отбора се класират за трети кръг, жребият ще се тегне на 13 май, тогава ще стане ясно и кога ще се изиграе финалната четвърка. Трети кръг следва да се играе на 23 и 24 май, а реваншите на 6 и 7 юни. Отпадналите от втори кръг, 16 отбора се класират за жребия за четвърти кръг в Лига България, това го обявихме вече малко по-рано, обявяваме го отново. Ще може да се включат в четвърти кръг Лига България, където да ползват участието си. От трети кръг обаче на Шампионска лига, който отпадне, приключва с участието си в републиканските турнири на Българска асоциация линия футбол. Така, процедурата е следната. Изтеглят се два отбора, след което ще ги размешим още малко. Първият, който се изтегли от тези двата отбора, става домакин в първата среща. Това вече ми да помня. Добре, и си правим една сложа. Аз тук да мога си преместя кашончета, куклички. Сега какво ми кажеш това прави, Патрик? Полисна, за мечката е специална процедурата. Да. Правим следното нещо. Взимам един поставен отбор. Добре, снимаме една гледна така. Един поставен отбор изтегля. След което ги разбъртвам и му дам той да изтегли един от двата, без да гледа. Заповядай. И който изтегли пръв е домакин в тази среща. Почваме да осложняваме нещата. Тя опречеш ми от София. Домакин в първата среща. Той от поставените отбори. Да. С него трябва да има един непоставен. Ако е софийски, отива в следващата двойка. Добре.
Футболен клуб Респект от Хасково. Значи, тя опречи нищо Респект Хасково, първа среща в София. Да. Втора среща в Хасково. Да? Браво, точно така. Е. Заповядай. Нека поцараш ми ги. Кацаме ОП от Пловдив. Домакин в втората среща. В първата среща с по-скоро, във втория двобой. Срещу Спорт-Сити. Спорт-Сити София. Значи втора среща. Кацаме ОП Пловдив, Спорт-Сити в София, първи матч се играе в Пловдив. Миша, ти си. По-малко отбори, по-лежи ще стегнем, после само ще трябва да изберем кой ще бъде домакин в първата среща. Да. Да джуркаме, както се казва. Джуркаме на майката. Айде, твоята ръка да е за домакина. Айде, домакините. Аз съм домакински сега, домакините ще бира, благодаря си да са. Ето. МФК Лазур, Свети Вас. Отборът от Несебър. Несебър. Домакин в третата среща. И той е поставен. До тук само поставените отбори са домакини в първата среща. Видим кой е непоставеният на съперник. Това ще видя. Антибиотик Разград. Антибиотик Разград. Мишо, ти изтекли. Заповядай, ако изтеглиш. Колегата журналист зад кадър. На това е необичайно за журналистите да се зад кадър, но се налага по някога. Сега не може да ми изтегли чекай софийски отбор. Няма смисъл да изтегля. За да може да такова. Страхва. За да може да не те посещат недоброжелателно така на Балхауса на тази вечер. Ето, HP или отборът Разлог. Значи победителят от срещата HP отборът Разлог, който ще си играе на 19-ти този месец. Мач беше 3-1, мисля, че за отбора. Точно така, да видим съперника кой е, който ще чака победителят от тази среща. Колор Дупница. Колор Дупница. Гост. Значи първата среща ще си играе или в Разлог, или в София според победителят, реваншът е в Дупница. Е, тук, айди специалистът, айди специалистът, това е добра. Много ясно. Пета среща. Маркулаците от Ботевград, Марко от Ботевград са домакини, те са непоставени в петата среща. И играят срещу... ПК Даяна Пловдив. Първият матч се играе в Ботевград, реваншът е в Пловдив. Все още имаме да разминаваме два софийски отбора от поставените с 4 непоставени. Заповядай, Миша, ти ги си един домакин. Русокастро, Бургас. Русокастро, Бургас. Е шестия домакин в първата среща, срещу основно поставен отбор домакин в първата среща. Искрец Своги. Заповядай. Седма среща търси. Джуркам са. Един от тук и ми даваш да поджуркам малко. Но може и да ги дърпиш, но не ги пърдеш, виж какво става. Да, много успех. Нюкясъл Казалък. Нюкясъл Казалък, Цукини. А, Шира. Добре. Здравейте, що? ФК Българи от София. Значи българи гостуват в Казалък първата среща. Да. Българи, Казалък. Не ми ги разбъркаш. Да изтеглям следва. Осма среща гоним. Домакина в осма среща ще бъде Уикенд Карлово. Уикенд в Карлово ли казваш? Уикенд в Карлово ще е домакин на осмата среща, а съперникът на Уикенд Карлово ще бъде Байкал Кърджали. Реваншът е в Кърджали. Споведай. Ти си толкова. Трите мечки Шумен. Участник в финалната четвърка миналата година.
в деветата също дума тени. Срещу победителят от Авангард. Трите мечки. Срещу победителят от Авангард Сандански или сборния Благоевград. Това е едно много кърво македонско дерби. Това какво ще става тук, това го сират? 4 на 4 първата среща, изключителен мач на 19-ти и след това също един от силните отбори в Шумен. 8 от Якудза и 6 от не знам от къде трябва да сират. Заповедай. Десета двойка теглим, остават още 6 след това. Много плохо подходи, да не видя какво отбор да си го... Не. Пападопол. Пападопол, Велико Търново, домакини в 10-та среща. Срещу... Ремиза Стара Загора. Ремиза Стара Загора. Така. Ще хода до Велико Търново. Беше заповедай да изтеглиш и да оставим след това... Аз си гледа тук нещо. Едно журналистическо дерби. Подготви. Нали? Той се си стига се силни съперници, за да може да има за какво да пише после. Да, той се това е журналистическа работа. Единайста среща тегля. Да, за изтегля, ако искате. Тегля, тегля. Домакина в 11-та среща се казва Атлетик Перник от град Перник. Това е 11-та среща. Срещу ФК Елин Пелин, тук ще се разминат. Тук ще се разминат. Атлетик Перник. Казах ми 11-та среща. Сега трябва да изтеглиш остави от един непоставен отбор. От тук е задълъж? Непоставен, точно така. Големите Самоков срещу Атлетик Перник. Перник Самоков, това е пък или пиши, защото сега трябва да изтегнем ги. Къде сте с големите? Не мога да ги видя. 22. Така, значи, сега един поставен земи, и сте ги си един поставен, също не поставяте един пилин, да видим кой ще бъде домакин. Е, тук дамата също това не видя. Дамата ще определи един пилин, който знаем, че са тук, с кой ще играят и дали ще гостуват или ще са домакини. Един пилин са домакини в първата среща, и ще играят срещу... Левски Патален. Левски Патален са бити шампионите от миналата година. Те ще вземи за Елин Пелин. Левски Патален са бити шампионите от Елин Пелин. Мисля, че тук има едно дерби. На Валхаус Арена втората среща. Не, в Пазарджик втората среща. Първата среща е на Валхаус Арена. Предполагам или Филин Пелин не играят. Не, става. Това дерби си каза да изтегля енергия, но... Заповедай да изтеглиш, има и на друго. Върнете ги. Хайде, изтегли това. Не, по принцип ти изтегли от един град отбори и заради това стана така. Иначе ще аз да ги изтегля, но както и да е. Топа сипа се знаеш да изсепа нещо, но ще е недоволно. Да, добре, върнете ги. Кого двата изтегли сега? Ими там са два. И отпе да ги изтеглиш. Не, не, тези бяха. Тези бяха. Извинявам се да... Извинявам се. Това за да объркаш жеве. Заповедай сега да изтегли един домакин. Ще изтегли от домакина. В 13-та среща. Клетка King Games Димитровград. Това ще ме штрък. 13-та среща, домакин също. Също Вила Марк София. Вила Марк гостува в Димитровград. Първата среща, ревашите на Балкал Сарена в София. Заповедай. Манипулацията я усетихте веднага. Опита се да направиш някакво шингия, но те хванахме веднага в крачка. И все пак, Вио Марк, ако са недоволни от клетката King Games, знаете къде е да откриете виновника. Познаваме се, да. Бато Танко специално преди предното ви слова и ви казвам да бъде да случава. Малки страсти София, домакини в 14-та среща на Балхаус Арена. Срещу... Малки страсти. Шопа. Бодигард. Срещу Бодигард от Сливен. Фаворитът от Сливен ще е господа на Балхаус Арена. Това ще бъде много интересен матч. Ще трябва да питаме после да се задоволи от Сливен. Малки страсти. Сега, не може да стигнеш в отбори, стигли да видим предпоследната двойка. Останаха отборите на Феста Кюстендил и АВК Верея Стара Загора, а също тя Great Wall Лобич и Ел Класико Благоевград. Заповядай да стигнеш кой ще е домакин в първата среща. Great Wall Лобич. 15-та среща домакини. Срещу...
феста в Кюстендил. И ще оставим на дамата да избере последната среща между АФК Верея и Ел Класико Благоевград. Кой ще бъде домакин? Заповядай. АФК Верея е домакин в първата среща и отвредим дали това трябва да са Ел Класико Благоевград. Колко дни го гаш на вика тръж? Това е мегаванте, мегаванте, както ми не е. Както ме учи от Тони Чачо. Както учи от Тони Чачо. Най-бара, бара, сега се бъде с футбол. И така сега да повторим двойките. Тяма пречиш ми. Също ФК Респект Хасково. Втора среща. Кацаме Пловдив. Кацаме ООП Пловдив. Играе срещу... ФК Спорт Сити. ФК Спорт Сити, София Запад. Медикал Зо Свети Влас. Срещу Антибиотик Разград. Колор Дупница. Срещу HP или отборът от Разлог. Пета среща. Даяна Пловдив. Срещу Върхолаците Ботевград. Шеста среща. Русо Кастро Бургас. Срещу Искра Искрет Своги. Седма среща. Мефика Българи. Срещу Нюкясъл Казанлък. Осма среща. Байкал Кърджали срещу Уикенд Карлово. Девета среща. Трите мечки срещу Авангард или сборния от Благоевград, победителят от срещата. Десета среща. Ремиза Стара Загора срещу Пападопово Велико Търново. Единайста среща. Атлетик Перник срещу големите Самоков. Дванайста среща. Левски Патанеца Пазарджик срещу ФК Елин Пилин. Мега дербито на втори кръг, според мен. Да. 13-ти кръг. 13-та среща. Клетката Киев Гек Димитровград срещу Вила Маркс София. 14-та среща. Малки страсти София срещу Бодиград Сливен. 15-та среща е Феста Кюстендил срещу Грейт Лоу Ловеч. И последният двобой е АФК Верея Стара Загора срещу Ел Класико Благоевград. Това беше всичко. Първи срещи 18-19 април, реванши 9-10 май. Очаквайте програмата на сайта на Българска асоциация мини футбол и останам да закрия предаването. Благодаря много за спешката. Обичай за приятели. Да. Аз се свърших работата вече. Просто не мога да ми е така да ще ми затвори гола. Макар и малко по-назад като участие в това предаване, все пак... Защо по-назад? Отучете се. Ми не бяха така достатъчна част от теглянето на жребия, но въпреки това се радвам, че теглих най-хубавите двойки. Да, прави тук, дирижира нещата, стопи до топки, упърка нещата. Това ще направи само, ще упърка нещата, че не ти беше нещо. Продължава тема за разговор. Благодаря за вашето присъствие. Искам да благодаря на всички вас за организацията на жребия, на тази прекрасна дама, която тук кръсеше нашето студио. Искам да пожелавам на всички участници в Лига България, в Шампионската лига. Смешнете, когато е смешнете, аз като съм пил Белички и пушвам преди си. Искаш ли да пусати в новата лига? Искам да ще пусати, но това ще оставам известен, не за друго. Преди всичко да има ферплей, не забравяйте, ферплей е най-важното нещо. Играйте футбол, забавлявайте се, създавайте приятелства. Разбирам, че всеки един от вас иска да победи. Има спортна зова, но да забравяйте, че не трябва да се прекрасва, не трябва да се преминава границата. Бъдете сигурни, че съдиите, които ще ръководят тези срещи от двата турнира, ще бъдат абсолютно безпристрастни. Уважавайте ги, приемайте техните решения и не забравяйте, аз така винаги го казвам, че винаги ми предлагат мечка, аз ще ти предам 10-20, ще виждате това. Малкият подкуп, обичи двете страни, ако ми предлагате. Вече има 4 деца, има 3 жени, така че малко повече са. Вие с 10-20 дни, до къде да стигна? Вие нещо да кажете? Искам само да пожелавам отборите да не забравят, че гостуването в даден град трябва да се даде приятели, защото този отбор ще го останете тази година, до година ще го срещате отново, да не ви чакат като ни приятели. Нали? По-добре създайте един приятел, не да бидете на всяка цена, пък нали, с някакви възможности, както ти каза ферплея. Имайте на предвид, че този турнир е за аматьори. Наградата, колкото и да прекрасна купата, която виждате от ляво от нас, тя е една теникия. По-хубаво да следете ни приятели. Абе, теникията, теникия, бе, 24 карата злато, не знам колко е теникия, затова че... Въпросът е, че каквото и злато да е,
желязо. По-добре да седеш приятели, с които да се срещаш след това и да имаш спомени, отколкото да се биеш на всяка цена. Да, господин Чарли, всеки един от вас така ще поговоря. Аз имам така едно предупреждение. Само към мъжете от града, в който ще свири Чачев, да пазят жените си. И мисля, че това е най-важното, защото знаете, че... Опасен? Да, бракът е сериозно нещо и не бъде да го разваляме с такива неща. Много бях ти черпателен, благодаря ви. Заповядайте, мадра госпожице, така, едно пожелание към обоите. Успех, добре, късночиво, успех. Миша? Темата сфера преди е изчерпване. Аз пожелавам на отборите, освен да се забавляват. Най-важно да се опазват контузии футболистите и здраве на всички участници. А ние разбрахме, че купата се взимаш и си носиш, нали? Да, като още сега. Какво става профорът? Който се снимал, снимал. Да, да, за това така да става. Добре. Добре. Както казах, успех на всичките отбори. До нови срещи, ще се видим на кадата пак беше. Значи, жребия за трети кръг на Шампионска лига е на 13 май, а преди това на 29 април за трети кръг на Лига България. Добре, има време до тогава, аз съм мисля много да се снимам. Уважаеми зрители, поздрави, целувки, чао от нас, от всичките, успех, довиждане!